За мен камбаната удари Лагард преди около лятото, може би, което премина. Тогава имаше един доклад на Международния валутен фонд, който с цифри доказа, че задължението глобалното в световен план от 2008 година насам, като ти правилно сподели в анонса си, че в крайна сметка кризата започна именно заради тези дългове. Идеята беше на тези трудни години, през които минахме всички, тези дългове да бъдат малко ли в някаква степен изчистени или преобразувани или погълнати, ако щеш, от икономиката. За съжаление, това, което Международния валутен фонд изкара като данни, беше, че всеобщото задължение нараства с 50% от 2008. Т.е. стана половин път по-голямо. Сега, няма как тази, понеже си говорим за нещата важните теми, които ти сподели в анонси си, няма как към тази важна тема да ни направим една друга подтема или да ни каже тема от същото голямо значение. И това е политиката на централните банки в последните месеци, защото нещата се изключително... Изобщо промениха. Еми, те са много обвързани, Весо, защото ти говориш за задължението, но в крайна сметка ние разбираме, че е по-голямо, но няма как да не си дадем сметка, че с нарастването на лихвите изплащането на това задължение става все по-сложно и по-сложно. И правителствата просто трябва да бръкнат в социалните разходи и да предизвикат нещо малко, като жълти жилетки, да кажем. Тук малко ли много стана така и една перфектна буря, нали, както обичаме да се изразяваме от гледна точка на това, че някои негативни фактора в един момент кръстосаха своите пресечни точки и се получава нещо наистина доста неприятно. Какво имам предвид? Към това задължение и тази политика на централните банки, която се гласи се, в крайна сметка те опровергават собствените си думи и то, примерно, ако се гледаме в тяхните изказвания, може би 3-4 месеца по-късно, нали, което е изключително малък хоризонт. Тоест от тук нататък ние няма как да се доверяваме на тяхните прогнози или тяхните така прокламирани анализ. Следващи стъпки. Много е важно анализа им, защото да. Се оказва, че те имат проблем с анализа. И в крайна сметка, и което е най-странното е, че това нещо го виждаме не на определено географско място, а почти навсякъде по света, откъдето има значение. Третия фактор, който наистина се забърка в тази голяма каша, беше и търговските войни, защото пък без значение, нали, тук много пъти сме коментирали с тебе, че печеливши страни първо няма. Нали, вярно, някой може би да претърпят по-големи моментни загуби, които в бъдещ период да се компенсират. Това няма никакво значение. Въпросът е следния, че гледайки данните, като тръгнем от PMI индекси, които тук не правя разлика между щатите, Германия или пък Европа, нека да говорим, или Китай, показват наистина едно така влошаване на очакванията на бизнеса за икономиката и това вече почва да личи в цифрите, които излизат. Ще дам пример. Печалбата на промишлените предприятия в Китай, примерно днес излязаха данните, трети месец поред на спад, изключително така неочаквани и неприятни данни. Износа им през януари отбеляза изключително голям спад. Мисля, че беше почти над 20% сравнение с минали януари. В същото време гледаме Германия какво случва, защото когато говорим за Европа, ние до сега винаги се облягахме с една много голяма силност на Германия. Нали? Обаче трябва да кажем, че всъщност Германия е много тясно обвързана с Няма Китай. Няма как. Така се тръгва заразата, нали? Да го наречем. Значи, много интересен анализ попаднах в последно време. Вече не помня кой го беше правил, но той разглежда следната хипотеза. Какво би се случило, ако Китай спре да расте с 6,5%, да кажем нараства само с 1%. Говоря за БВП-то. Което означава по-малко потребление, по-малко купени стоки, което означава пък за германската икономика по-малко продадени автомобили. Което означава, че в Европейския съюз и еврозоната И не само. Говоря в целия свят, защото един от големите пазари почва да не бъде фактор, който е към момента. И виждаш, че това прави изключително много тежка съдбата на инвеститорите и ще добавя само и още нещо. В петък мисля, че вече ще излъжа 21 март, коя дата, защото тя наистина беше обявена като сакрална дата. За първи път видяхме доходността на 10-годишните американски бондове да падне под тази на тези, които са на 3 месеца. Нали? За много наши зрители това най-вероятно не говори нищо. Нека си представя, че имат депозит, който е 3 месечен и им носи по-висока лихва от този, който те са направили, да кажем, за по-голям авторитет. В случая 10 години банките ни предлагат, но да кажем година-две. Това обикновено е предвестник на рецесия в американската икономика, но аз го разглеждам по-скоро в глобалната, защото тези бондове вече не се притежават само от американски граждани, което от 60-та година, ако не ме лъже паметта, статистически е водило от 6 месеца до 3 години до рецесия. Така че към това и като добавиш, че сме в края на цикъл, нещата стават изключително, изключително сложни. Тъй като Си Цзинпин още е в Европа, вчера се видя с Макрон, Меркел и Юнкер,
Общо взето, сякаш не могат да решат спора си Китай и Съединените щати без важната роля на Европейския съюз. Ама аз ти кажа, и наблюдаваме нещо друго в изказванията от последните дни като Чили. Не знам, някакси на мен ми се струва, че американско-китайската позиция е по-ясна. Какво имам предвид? Без значение дали ние я харесваме или не, но тя поставя на масата. Едните обвиняват едните за едно нещо, другите обвиняват другите за друго нещо. Докато при европейската позиция, особено новия проект един път, една куприна, не знам си какво, един пояс и тем подобни неща, особено след подписването в Италия на определени проекти, свързани с... Плюс Португалия. Да, плюс Португалия. Започва да става ясно, че изведнъж позицията или отношенията Европа-Китай са адски небалансирани. Ще дам пример. Нека да вземем, ако щеш, 5G технологията, в която в момента, нали, тя е толкова атакувана от президента Тръмп от една страна. Huawei, знаеш, там е лидер, но как знае Huawei лидер, като изпокупи всичките патенти на Nokia и техните финландски работници. Тоест, мисля, че... Еврокомисията, освен това, не забранява 5G системата в България, което в Европа... Това ми напомни за скандала в Германия с прословото предприятие Кука в роботизираните сектор, който беше придобит от Мидея под очите на Меркел, която... Тоест, проблема, който по някакъв начин беше маскиран вчера с тази среща на червения килим в Елисейския дворец, е, че Европа не може да говори в един глас спрямо Китай. Мисля, че това наистина е голям проблем и не спрямо Китай. Китай купува там, където има проблеми. Забрежи първо в Гърция, пристанището на Пирея, след това отиде по-назапад в Италия, сега в Португалия. Абсолютно съм съгласен с това анализ, само ще добавя още нещо, че коментирайки, нека се върна назад в нашия разговор, коментирайки така тази неприятна комбинация, която в момента се случва с висока задлъжнялост, ако щеше така една странна политика на централните банкери. Помисли си само, нали, ако определим като глобални икономически играчи Китай, Щатите, Европа, Европа отново е пак в така едно неблагоприятно положение, поради простата причина, че 16, 17, 18, 20 човека трябва да вземат някакво решение, което трябва да се вземе сега и веднага. И президентът си, както Кисинджер, не знае на кого да се обади. Две минути за Турция и едно изречение за България. Турция... Ами Турция ние отдавна сме коментирали, аз няма как да не направя налог с... случващо последните месеци в щатите, веднага ще ме разбереш какво ми предвид. Ако си спомняш, когато Тръмп започна да твитват, както той обича, спрямо политиката на Федералния резерв и спрямо по-скоро политиката на неговия председател Павел, видя обществото как реагира. Нали, независимостта на Федералния резерв е нещо, което трябва да е свещено. Нали? И това са устои, които те ще бъдат защитени. И той се отказва. В Турция го няма това нещо. В Турция, аз просто наистина вече съм объркан да кажа в коя областта, в която господин Ердоган няма познания. Нали, в смисъл, той се мести навсякъде. И да ти кажа честно, докато слушах разговора ви с госпожа Бобева... Добринка Бонева. Да, Бонева, извиняй. Някакси ми направи впечатление, че не знам защо изкарах следната асоциация, че точно тези неразбори в Турция, които се случват, и то не последните месеци, последните години, може би в някаква степен облагоприятстват нашата икономика от гледна точка на привличането на тези прословути аутосорс производства, дали ще бъдат в аутомотив кластър или тем подобни неща, защото, нали, отново се връщам на темата Volkswagen, къде ще стори своя завод. Някак си съмнявам да е в Турция предвид политическата ситуация в момента от четирите държави. Въпросът е да, дали няма да бъде в Румъния. Винага минавам България. Да, една минута. Една минута ще бъде много кратък. За съжаление, нашата борса последните месеци също изпадна така в един застой. Винага ще, така, шеговитата ми причина е поради така, която бих могъл да измисля, че очевидно инвеститорите повече предпочитат да инвестират в апартаменти, недвижими имоти, следейки политически елит, а не толкова нашата борса, което пък ми закара да си задам следния въпрос. Колко е добра финансовата култура на управляващите, след като те инвестират в недвижими имоти и то по този начин. Така че това е риторичен въпрос. Надявам се, всеки да си отговори сам за себе си.